Здравейте, започва ексклюзивно, аз съм Ани Балджиян. Институционални войни, докъде ще стигне сблъсъкът между президентство и управляващи след поредната порция скандали? И още каква трябва да е позицията на ГЕРБ спрямо изявленията на Волен Сидеров, че Крим не е анексиран от Русия? И още за Западните Балкани и европейската им ориентация. Разговаряме с журналистът Валерия Велева. Госпожо Велева, здравейте. Здравейте! Няколко линии на разминаване се получиха след консултативния съвет, като че ли най-крещяща беше позицията на ГЕРБ. Цветан Цветанов каза, тази декларация, която ни беше дадена, открито е против Европейския съюз и НАТО. Тя, впрочем, беше разпространена след това от президентството. Виждате ли нещо скандално в нея и как си обяснявате това говорене? Признавам си, че когато гледах господин Цветанов на излизане от консултативния съвет, бях буквално втрещена за това, че той казва, че в българска институция, държавна институция, която и да е тя, може да има декларация с цел нашето изваждане от Европейския съюз и напускането ни на НАТО. Такова нещо просто би било абсурдно, тъй като във всички институции в България няма и намек, която идея политическа, включително и политическите сили за излизането на България от евроатлантическия блок. Затова много се учудих на Цветанов и добре, че президентството публикува това предварително установище, което е било раздадено на членовете на консултативния съвет като текст за дебат. Там, разбира се, всички видяхме, че няма и намек. Тогава защо? Защо го направи това господин Цветанов, който е един обигран политик? Ми е трудно да обясня. Екатерина Постъл... Захариева, впрочем, го потвърди. Тя не каза, че има такива податки за излизане от Европейския съюз или от НАТО. Там има някои смущаващи оценки във връзка с войната в Сирия, ударите срещу режима на Асад и някои оценки по отношение на скандала Скрипал. Те във всички случаи не се разминават с основната позиция на българското правителство. Но въпросът е защо го направи Цветанов? Би трябвало да знае Цветанов като един обигран политик, толкова дълго години на политическата сцена, че когато на такова високо ниво се опитваш да създадеш грешно звучение, то много бързо може да бъде доказано автентичността, както си и случи в този случай. А и последва отговор от президента, който каза, че Цветанов не може да чете. Това вече е тяхната закачка. Аз смятам, че от тази война, защото те вече са във война, кой с кого? Между президента и ГЕРБ, партия ГЕРБ и нейният заместник-председател вече се влиза в една тежка конфронтация, от която първо България няма да спечели, второ ГЕРБ ще загуби много. Това бих искала да го кажа на стратезите на ГЕРБ. По този начин да се удря един политик с такъв висок рейтинг и с такова високо одобрение в обществото, бумеранга винаги се връща върху този, който нанася тези удари. И това, между впрочем, го казват всички анализатори. Добре, нали Борисов беше забранил на парламентарната група да се занимава с президента? Ми явно не го слуша в парламентарната група. Явно, че, както виждате, Борисов няма този език към Радев. Аз не казвам, че между тях няма напрежение. Има. И това напрежение според мен ще продължи, защото критиките на президента Радев към управлението няма да стихнат. Те ще продължат, защото във всяко едно управление, тогава когато една партия е управляваща, винаги могат да се намерят посоки, по които тя да бъде критикувана. Трябва да си дадем сметка от цялата тази канонада какво печели държавата. Кой какво печели, кой какво губи. И как това се приема в обществото. Зле. На хората, аз много се срещам с хора, а всички казват, че там тези горе се карат писани от това, писани от такива скандали.
Добре, доколко обаче критиките на президента са основателни, първо, и второ, защо го прави, за лична политическа употреба ли? Аз не смятам, че президента Радев ще направи политически проект. Не смятам, че той ще направи партия. Защото... Той сам го заявява. Не го е заявил. Казва, че може би, ако ситуацията позволи и е необходимо... Той би... може да... Им, може да се... Ако ситуацията е такава, то в България може да се появи нов политически проект и той би разбрал хората. Никъде в... така направете справка, никъде в думите на Радев не е казал, че той ще подкрепи политически проект, а камо ли пък, че той би направил свой политически проект. Тоест, Радев казва това, което всички анализатори казваме, че в момента в страната има силно недоволство и силно недоверие към партиите на статуквото, които в момента са в управлението. В страната има усещането за гняв, който няма свой политически израз. Да. И е възможно, ако се появи такъв проект, огромна част от хората да тръгнат след него. Може би някой смята, че така както се появи Макрон на политическата сцена, някои други политически лидери на Запад, да се случи и това същото. Аз съм малко скептична, защото наблюдавам изключителната гнева на хората и апатията. Гнева на хората и недоверието. Гнева на хората и пропилените им, тотално пропилените им надежди, че някой от този политически елит или от тези, които в момента са на обществената сцена, могат да ги поведат на някъде. И вижте какви страхотни, силни протести имаше в Хърватия, в Словакия, в Румъния, във всички страни. У нас бунт, протест, повече от 2000 души в момента не може да стане. Колко време обаче това ще продължи, не мога да кажа. Може да избухне в един момент, в който изобщо не очакваме. Като че всички сега очакват да приключи европредседателството и тогава нещо да се случи. Процесите в страната са толкова динамични и толкова потайни, че дори анализаторите в момента не можем да кажем какво ще стане след европредседателството. Дали има такава ситуация, за да има предсрочни избори. Два са факторите за предсрочни избори. Не толкова общественото недоволство, което го има, но което не може да намери своето изражение. Колкото ситуацията в парламента. Възможно е да се получи такова напрежение между управляващите и ГЕРБ и Обединени патриоти, че в даден момент, под дадено гласуване, така да се случи, че правителството да падне. Това е единия начин. Тоест, ГЕРБ... Вътрешен разпад. Вътрешен разпад. ГЕРБ да се самосвалят. Чрез коалиционните си партньори. Тогава обаче идва момента с поведението на ДПС. И на Марешки. На Марешки, да. Марешки винаги ще подкрепя ГЕРБ. Там... Да. Там няма смисъл да го коментираме. Дали ДПС ще реши, че страната е готова за предсрочни избори, е процес, който трябва да наблюдаваме. Последният знак беше... Последният знак, че към този момент мнението на господин Доган е, че България не е готова за предсрочни избори, че самите политически сили не са готови за предсрочни избори, защото ако те се проведат в близко бъдеще, те ще повторят този резултат, който е сега. Говорихме за апатията в обществото. Свързана ли е тази апатия с тъмнината, за която говори президента, за прожекторите и толкова ли е тъмно в държавата? Хората са много гневни на начинът, по който се провеждат обществените поръчки, за това, че се създава впечатление, че те са за определени фирми, за това, че има изключително много силен корупционни практики. И всичко това се пише на гърба на държавата и на гърба на управлението.
Виждате санирането. Това беше един от така прекрасните поводи на управлението на ГЕРБ да каже, че ето направи нещо прекрасно за... Което само по себе си е прекрасно. Което е много хубаво. Но и тази прекрасна идея си спорти. И си спорти точно защо? Заради корупционни практики. Защото се материалите, които се вкарваха в санирането, след това се виждаха, че просто... Да, да, но това по какъв начин е свързано с управлението, като това всъщност е надолу, на ниски нива. Да, но трябва да контролираш, когато даваш една обществена поръчка, имаш контролни органи. От ГЕРБ обаче репликираха и казаха, тъмнината е в президентството, неговата кампания не е била достатъчно осветена, т.е. този, който е в тъмното. Сега, би било добре всичко това по отношение на президента и тъмнината да се каже тогава, когато свършиха президентските избори. Иначе така сега излиза, че понеже те ни критикуват, хайде сега ние да търсим тъмнината при президента. Окей, добре, аз съм за това. Наистина да се намери всичко, да се извади за президентската кампания и да се види всичко за финансирането на тази кампания, за да няма никакви съмнения. Защото българите не искат да бъдат лъгани, както от изпълнителната власт, така и от президентството, така и от парламента. Така че всичко трябва да бъде извадено на масата. Окей, ако има съмнение за президентската кампания и за начина на нейното финансиране, много моля да бъде извадено всичко това. Да се види одита на Сметната палата, дали Сметната палата е констатирала нередности, ако има какви са те, да, всичко това трябва да излезе. А не се ли държи президента като опозиционер, нещо, което не му отива като държавен глава? Този въпрос стои на дневен ред от момента на избирането на Радев. И той стои, защото президента Радев дойде като алтернатива. Като алтернатива, като промяна. Да. Различен. Неговият лозунг беше промяната. Да, да, но вече е президент. Той е президент и той има така разкъсван между две неща. От една страна да бъде обединител на нацията, баща на нацията. От друга страна, обещавайки, идвайки на този пост, като държавник, който ще разбива това статукво, той трябва да показва грешките на това статукво. И той го прави. Разбира се, в този момент, в момента, в който той го прави, той настройва една политическа сила срещу себе си. И вече влиза в дисхармония с конституционните си правомощия. Да обединява. Тук обаче трябва да си зададе въпроса. Добре. Радев трябва да обединява всички. Той трябва да бъде с еднакво отношение, както към левите, така и към десните, към цялото общество. Но ако той види, че някъде има проблеми, трябва ли да ги казва или трябва да си замълчи в името на това, че трябва да бъде баща на всички? А не е ли по-логично да се разберат с премиера, да седнат, да кажат проблемите са тук-тук-тук и да седнат да ги решат? Аз много пъти съм казвала това нещо, че по-добре е мъжете в държавата, те са петима мъже в държавата, да седнат, карам тук главен прокурор и така нататък, нали, институционално, да седнат и да се разберат за всички тези проблеми в страната. Защото хората не могат да понасят повече това напрежение. Да, смятам, че Борисов и Радев трябва да седнат и да се разберат. Като мъже, като генерали наистина, като хора на честа. Ако Радев има проблеми, има забележки към управлението на Борисов, да седни да му ги каже. Ако Борисов има забележки към него, като държавен глава или към екипа, да седни да му го каже. Но не това да става през медиите. Опасявам се обаче, че това няма да се случи. И ще ви кажа защо. Защото конфликтът между тях вече мина на личностно ниво. А тогава, когато такива силни мъже, засегнеш честта им, остава една изключително силна горчилка, която не ти позволява да я забравиш и да седнеш така с някаква много
силна житейска мъдрост и да кажеш, че това го оставям зад гърба ми, в името на държавата ще вървим напред. Смятам, че това напрежение между президента и изпълнителната власт ще продължи и занапред. Сега да погледнем към другия скандал, изявлението на Волен Сидеров, който е на посещение в Русия и който каза, че Крим не е анексиран. Каква трябва да бъде реакцията на ГЕРБ тук? Ми трябва да бъде много остра. Значи ГЕРБ... Това може ли да развали коалицията? Възможно е. След като ГЕРБ и Обединени патриоти управляват страната с общо коалиционно споразумение, в което би трябвало да са се разбрали по външно-политическите приоритети на страната и по основните вътрешно-политически, то такова поведение на Волен Сидеров трябва да има съответната реакция от страна на ГЕРБ. Ако то няма, това означава, че ГЕРБ се страхуват от Волен Сидеров и са го оставили да си прави каквото иска, както и той го прави, и тогава между тези две политически сили няма това коалиционно уважение и това партньорство, което би трябвало да има. Още повече, че изказването му идва в момент, в който ние сме председатели още на повече, Европейския съюз. Още повече, когато той е председателя на Европейския съюз. Още повече, когато самата ГЕРБ критикува Путин, критикува президента Радев за това, че може би ще се види с Путин. Това говори за двоен стандарт. Ако ГЕРБ не се разграничат от Волен Сидеров, не санкционират Волен Сидеров за всичко това, което той направи, това означава, че те имат действат с двойни стандарти. Сега за Западните Балкани да поговорим. Връщаме се от Прищина, бяхме там на визита и вие бяхте там. Как ви се стори тази среща с президента на страната, президента на Косово, Хашим Тачи? Борисов им каза, сдобрете се с Сърбия, тогава ще мислите за Европейски съюз. Но въобще този приоритет Западни Балкани не се ли обезмисля на фона на това, което чухме от президента Макрон преди дни? Че разширяване е възможно само след като се реформира Европейския съюз. Това е някога, но не сега. Аз съм удивена от енергията, с която Борисов налага темата на Западните Балкани в европейската политика. Той си го поставил това като че ли за своя политическа цел, нещо, което може да има само адмирации. Той го прави много с много жар към този район, с така едно патриотично чувство за целия регион. И той се опитва да събере несъбираемите величини. Опитва се да тушира невероятни конфликти, които тук на Балканите, просто те са част от нашата история и затова трудно могат да влязат в общото ни бъдеще. Трябва тези усилия на Борисов да бъдат подкрепени. Това, че Европа и Макрон имат това отношение към Западните Балкани, те са прави. И ние не трябва на тези шест страни да даваме надежди, които са така кухи надежди. Да. Ние самите извървяхме един много труден и тежък път, преди да бъдем да получим покана за еврочленство. Те трябва да го извървят този път. И трябва да го извървят този път към загърбене на миналото. Всъщност Борисов само това им говори. Той само това им казва. Загърбете миналото, защото там няма бъдеще. Бъдещето е в... да не оставите на младите да живеят със спомена на миналото. Той това се опитва да им го каже. Иначе Европа е права. Макрон е прав. Някой може би казва, че това е било лоша идея, такава фикс идея да се поставя темата на Западните Балкани точно в нашото европредседателство. Вие какво смятате? Аз смятам, че не е така, че добре беше поставена тази тема, че се извърве един много дълъг път. Значи, ако България не беше поставила тази тема, никога нямаше да бъде поставена. Вярвайте ми, никога нямаше. Защото след нас, едва ли Австрия, това ще бъде някакъв проблем. Да се занимава тя с Западните Балкани. Тоест, ние поставихме тази тема от едни изключително добросъседски отношения и това се отчита от всички лидери на страните от Западните Балкани. Не случайно Борисов
се радва на едно такова изключително уважение от тяхна страна и ние го виждаме по време на тези срещи. Те просто намират в Борисов пътят, по който трябва да минат към Европейския съюз. Какво да очакваме на конференцията голямата през май в София, когато ще седнат и ще седнат ли лидерите в крайна сметка на Западните Балкани с брюкселските? Това е най-важната среща на българското европредседателство. Тази среща ще покаже нивото на българската дипломация, лидерските, балканските или европейските лидерски качества на Борисов, и доколко цялата тази идея за Западните Балкани може да намери своето реално решение в годините напред. Никой не казва, да не спре, че Западните сега. Балкани утре или други ден ще бъдат, страните ще бъдат приети. Не, на тях просто трябва да им се даде перспектива. И тази перспектива трябва да тръгне от тази Софийска среща. Аз разбирам, че българската дипломация ще приложи всички дипломатически ходове, за да може да накара 28-те лидери плюс лидерите на 6-те държави да седнат на една маса, макар и под различни форми. За да може, да, Косово е проблем, ябълката на раздора, но те ще намерят, българската дипломация ще намери съответните форми, така че формули, така че лидерите хем да дойдат, хем да не бъдат притеснени за това, че тук ще бъде и косовския президент. Много е тежка тази задача. Ще видим Сърбия как ще седне с Косово. Аз смятам, че те ще седнат на една маса, поне доколкото имам информация. Борисов е получил увереността и на сръбския президент, и на косовския президент, че ще седна тук на една маса. Тук по-скоро е проблема на тези три европейски страни, които не признават Косово. Които не признават Косово и които категорично отказват да седнат на една маса с Шинтачи. Вероятно при тях ще бъде избран формата, тъй като Шинтачи е президент, да кажем, те да изпратят премиери и да се бъде срещата между премиери. Просто има такива игри, чисто дипломатически, и те показват нивото, на която и да. Тоест гледаме към 16 май сега? Да. Май месец е много натоварен с важни външнополитически събития, които ще покажат така възможността на България да дирижира европейските процеси. Тук ще бъде голяма среща на левицата, ще има голяма среща на ЕНП, ще има вече и лидерската среща. Преди това ще има среща на АЛДЕ. Изведнъж наистина София става на центъра на европейската политика, от което само би трябвало да извлечем дивиденти. Сега ексклюзивно продължава. Ние дойдохме на едно специално място – Института по криобиология и хранителни технологии. Единственото място в България, където се произвеждат лиофилизирани храни. На времето България е сред трите държави, които произвеждат космическа храна. Днес картината е малко по-различна, но професионализмът е същия. Вижте повече. САЩ, Русия и България. Това са били през 80-те години трите сили в света по производство на лиофилизирани или космически храни. Повече от 30 години това е единственият институт у нас, който ги произвежда. Днес продължаваме да се развиваме в тази насока. За съжаление, все по-малко има възможности за включването на тези храни в космически полети. Надяваме се с новите полети до Марс и новите възможности да намерим и ние своето място в тези възможности. Всички тези ястия са произведени в Института по криобиология и хранителни технологии. Това е лиофилизирано сирене, грах с пиле, печена скумрия, супа от спанак, ягоди с шоколадов кувертюр, пъпеши и дори банани. Просто в момента имаме изготвени такива мостри, може да видите, освен плодове, които прекрасно се лиофилизират, сирена, кисели млека и пресни млека.
Ние сме изготвили и цялостни космически менюта, които съдържат основно ястие, десерт, супа, които са предназначени за, освен за космически и за наземни екипажи, също така и за хора, които работят при екстремни условия, хора, които са попаднали в ситуации на бедствия, аварии, при, както е модерно напоследък, миграционни процеси и други подобни случаи. И докато някога всички тези храни са били предназначени предимно за космонавти, днес от тях се възползват алпинисти, спортисти, хора, които поемат на дълги експедиции. Освен това, преминалите през лиофилизация продукти и ястия може да се ползват и в здравната профилактика, както и в лечението на болни хора. Действително, последните години има така засилен интерес, първо от производители, зеленчукови и хора, които произвеждат плодове и зеленчуци. Голяма част от тях искат да съхраняват своята продукция именно по този метод. Продукцията ни е търсена и от много туристи, експедиции, хималайски експедиции. Имали сме такива туристи, алпинисти. Да. Също така и от обикновени хора, които просто искат да си поръчат определен тип храна. Някои имат собствени виждания какво точно да се лиофилизира, други се съобразяват с енергийна стойност, трети с качествен състав на продуктите. Така че търсене има. Защо е полезна тази храна? Самия начин на приготвяне на храната, аз обясних, се основава на физичния принцип сублимация, при който самото изсушаване се извършва при ниска температура. От минус 25 до минус 30 градуса започва самото изсушаване, като крайната температура на доизсушаване е до 30-32 градуса. Самата технология позволява запазване на всички минерални вещества, полезни витамини, минерали, както и ензими, непокътнати. Всъщност изтегля се само водата, като се запазват всички полезни вещества. Ето за това е много полезно. От друга страна, в тези продукти, особено кисело-млечните продукти, се запазва изцяло млечно-киселата микрофлора, което е също много важен момент. Не случайно този метод на сублимационно сушене е използван много широко при производството на различни видове млечно-кисели закваски, ензимни препарати и друг вид фармацевтични продукти, които изискват щадящ режим на съхранение и на обработка на продуктите. А при определени здравословни менюта може ли да се включи и в кои? Разбира се, една част от нашата така нова продукция е насочена именно към създаване на лиофилизирани функционални храни, които са насочени към профилактично хранене, даже и спомагащо лечението хранене на редица социално значими заболявания, като остеопороза, диабет, сърдечно-съдови заболявания, които са един сериозен бич в нашето съвремие. Освен, че се използват натурални продукти, ние обогатяваме допълнително тези храни с различни биологично активни вещества, които спомагат преодоляване на неблагоприятните последици от всякакъв вид такива заболявания. Всеки един продукт може на практика да бъде лиофилизиран, стига в него количеството на мазнини и захар да не е много високо. Тъй като самия процес на лиофилизация включва процесите на замразяване и след което сушене при ниски температури под вакуум, това позволява да се получи една сублимация директно на ледените кристали в течно състояние, без да преминават в газообразно, без да преминават в течно състояние. Ето защо продукти, които съдържат по-голямо количество мазнини и захари, не могат да бъдат лиофилизирани. В института могат да бъдат лиофилизирани и храни, които вие сте приготвили. Зависи от количеството, зависи от асортимента. Общо взето цените са високи, но не са недостъпни, така че бихме могли да намерим някаква приемлива цена, която да удовлетвори хората. Напитки също могат да бъдат лиофилизирани. А това е вино за космонавти. На дръжета може да изпиете още коняк, ракия и дори водка. Те не подлежат на лиофилизация, но приемат този нестандартен вид и вкус. Виното по принцип не може да се лиофилизира добре, тъй като съдържа много малко сухо вещество, но за сметка на това ние сме намерили друг вариант и сме изготвили желирани гранулки, които са от каберне в случая, виждате го на камерата.
съдържат достатъчно количество алкохол, за да може да бъдат така стимулирани сетивата на космонавтите и на също наземни екипажи. Първо, второ, трето и вино. Вино и десерт. Имаме и десерт. Може да видите, приготвили сме лиофилизирани ягоди с шоколадов кувертюр, които също са така доста добре приети при хора, които имат нужда от такова специализирано или по-скоро екстремно хранене. Освен, че са по-леки, предимството на лиофилизираните храни е, че са с дълъг срок на годност. Разбира се, съдържанието на влага е основният фактор, който спомага да се увеличи продължителността на съхранение. Тези храни съдържат около 2 до 5% остатъчна влага, която е равномерно разпределена в целия продукт. И опаковани подходящо, под вакуум, продуктите могат да се съхранят до 5, даже и повече от 5 години, без да изискват никакво допълнително хладилно съхранение, както и съответно никакво температурни изисквания към съхранението си. А след това, като се хидратират, ще добият ли първоначалния си вид, например, да, ягодите, пъпешите? По принцип, първоначалният вид няма как да го да се възстанови изцяло, тъй като в процеса замразяване образуването на ледените кристали предизвиква разкъсване на клетъчните стени и допълнително, когато се поема вода при рехидратация, няма как да се запази формата, но се запазва вкуса, аромата и всички качества на продукта. Идват ли при вас обикновени хора, които казват, ето искам тази храна да ми лиофилизирате, защото и колко би струвало това? Да, идват хора, действително. И напоследък все по-често. Много голям интерес има последните няколко години. Има такива, които си носят храна, която иска да бъде лиофилизирана. Възможно е това? Да, различни хора, вегани, примерно с специфични изисквания към храните. Идват и деца, които искат да си закупят следствие на нашата така усилена дейност и сред училища, примерно, тъй като е хубаво децата да знаят все пак за миналото на нашата страна, като трета страна в света, производство на храни. Прави впечатление, че много хора тепърва за първи път чуват за такъв вид продукция, която все пак ние трябва да знаем и да се гордеем. А ето как се осъществява и самият процес. Киселото мляко ще загуби водното си съдържание, но ще запази всички ценни съставки, които носи, витамини, минерали, микро-макроелементи, ензими, ферменти. И така полученият продукт е много подходящ за продължително съхранение извън хладилни условия и за използване в екстремални условия от алпинисти, от туристи, от приключенски натури, които правят дълги преходи в природата, например. Колко ще продължи процеса на лиофилизация? Нормално процеса, ако няма никакви проблеми, 2 денонощия. Процесът е сравнително бавен, защото не бива да се насилва продукта, не бива да се нарушава неговата структура, неговите биохимични и други качества и параметри, за да пази своята пълноценност и всички ценни съставки. Трябва да бъде много внимателно и постепенно извличането на влагата, като се запазят всички ценни неща в продукта. Доцент Начева, вече имаме и лиофилизираното кисело мляко, което държите в ръцете си. Да, разбира се, след около 24 до 48 часа продуктът е готов за консумация. С ниско съдържание на влага, готов за употреба. Всяко кисело мляко ли може да стане лиофилизирано? Да, разбира се, няма никакъв проблем. Киселото мляко се лиофилизира прекрасно с абсолютно запазване на качествата си, както и на микроорганизмите, които се намират в него. И с малко вода може да стане пак кисело мляко? Да, при рехидратация може да се консумира директно или с водичка да се рехидратира, при което става натурален продукт. Видяхме тези апарати, които са от 30 години, но все още са ви верни. Да, разбира се, апаратите са по-стари, но все пак работят и надяваме се да имаме възможност да си подменим апаратурата в близките години. Това са апаратите, които извършват лиофилизацията. И въпреки, че не са първа младост, все още вършат отлична работа. Чудесно би било да имаме нови апарати, макар че с помощта на моите колеги ги поддържаме и използваме тия машини доста време. В момента те вършат работа, но новото винаги е по-хубаво и се надяваме да дойде нещо по-хубаво и по-ново. До тогава, разбира се, се справяме и с тези машини. Навремето България била третата държава в света
по производство на лиофилизирани храни. Сега, като всичко в страната, и това е в криза, но сигурно си мечтаете да се върне тази някогашна слава. Да, били са славни времена преди 30-40 години и в по-ранни, при 20-30 години, но България продължава да съхранява своите специалисти, продължава да идват нови кадри. Освен трета сила в света по производство на космически храни, България някога е и 18-та космическа сила в света. През тези години България активно работи в областта на космическите изследвания. Нашия пръв прибор, който сме изстрелили 69-та година фактически, и нашето участие фактически в два пилотируеми космически полета, това на първия космонавт Георги Иванов и след това на Александър Александров, постави нашата страна в едно престижно място, 18-то, по отношение на космически достижения. До момента ние имаме изстреляне над 150 апаратури в космоса, което е едно така сравнително добро постижение. Дори в момента имаме прибор, който лети в космическа орбита. Това е прибора, който е разработен по проекта ExoMars на Европейската космическа агенция. Основно прибор е създаден за измерване на космическата радиация и този прибор фактически в момента сондата, която лети около Марс, изпраща информация на Земята, която се обработва в съответните научни центрове и представя необходимата информация, свързана с нивото на радиационната обстановка, тъй като основен проблем за дълговременните космически полети се явява влиянието на космическата радиация, която е пагубна за екипажите, и затова се вземат екстрени мерки в това отношение. И храненето, разбира се, Разбира се, втория важен проект, това е съответно осигуряването на хранителни припаси за екипажите при такива дългосрочни полети. България се слави с две големи важни направления и достижения в космическите биотехнологии. Това е разработката на космическите храни, за които вече стана въпрос. И второ, ние имаме разработена космическа оранжерия, която се дълги години успешно се използва за производство на естествени храни в космоса, тъй като те се базират на използването на ефекта на фотосинтезата. Значи не може да създадем реални растения в космоса, ако ни създадем условия, необходими за създаване на фотосинтеза. Тази година успешно спечелихме и проект по линия на Европейската космическа агенция за разработване на ново поколение космическа оранжерия. Института по криобиология съвместно с Института по космически изследвания кандидатстват сега по проект към Европейската космическа агенция, който е свързан с разработването на космически хранителни модули, които са насочени за хранене както на космически и наземни екипажи, така и на хора, които работят при условия на стрес и въобще всякакви екстремни ситуации. Тези модули ще бъдат различни от съществуващите до момента създадени от нас лиофилизирани храни, като хранителни менюта, затова защото ние ще съобразим тяхното производство с най-съвременните тенденции в нутрициологията и отделно от това съобразени с най-новите изисквания за храна в космическото пространство. Ще бъдат две основни групи – продукти, модули с биостимулативен и с адаптогенен ефект, с добавени допълнително биологично активни вещества, екстракти от биологично активни компоненти, с което смятаме, че ще задоволим така много нарасналите потребности и изисквания към специализирана храна, тъй като в условията на космически полет, а и в състояние на екстремни ситуации, изключително много неблагоприятни фактори трябва да бъдат преодоляни, а храненето е един от начините, чрез който ние можем да повлияем благоприятно този процес. Космическа сила, малко е трудно да се каже кога ще станем, защото все пак не забравяйте, че нашите резултати, които ние постигнахме, бяха основна по линия на програмата Интеркосмос. Също изстрелването на първия и втория български космонавт беше немислимо без участие в програмата Интеркосмос. В момента дори така най-скромните изисквания и желания изискват средства от порядъка на 20 милиона да се реализира полета на един човек в космоса, което ние на този етап като институция ги нямаме, примерно. В държавен аспект, ако държавата осигури тези средства, мисля, че се намерят кандидати,
които да вземат участие в подготвителните курсове и съответно те да бъдат полезни за обществото. Но по принцип малко е трудно.